Излезе Ioniq 6 N-Line. Wowzers. Не N, а N-Line. Та тук малко е Като N тънко. пакет. Дай тракни ме мене да мога да покажа. Това, което виждате на тази снимка, е новата визия на Ioniq 6 N-Line. Обаче Отзад. тук не сте сигурни точно какво Което и бе? Ами, вероятно е 6N. Вероятно е 6N. Не знаем още. Но там скрито, понеже виж, тук на N-Line-ката няма спойлер. А пък на това нещо тук има доста сериозен спойлер. Ти бързи и яростни. Че най-вероятно това е 6N. Това в ляво не е ли обикновения Ioniq? Това е Ioniq 6 N-Line. Всъщност Чакай искаш сега. да кажеш, това да е това не е ли N-Line, това да е фейслифт? обикновения. Да, направиха Да, фейслифт. това е фейслифт. Това е обикновения Ioniq, Да. фейслифт. Така е. Вдясно Това е е N-Line N-Line и това и е там N-Line. нещо се крие. Да, прав си, точно така е. Да. Апи има око за тези Не, детайли. аз не бях браво. обърнал, Аз че по има, джантите ги различих. има обикновена Ioniq. Мислех, че само N-Line-ките са на тази снимка. Джантите им са различни. Така, тук има още няколко картинки. Прав си, че този е обикновения, да, има разлика в бронята. Мгм. И тук съм ви направил една картинка, е така, само за фън. Не знам, вие дали виждате някаква прилика. Не, отвори както са от преди 10 години и 12-15. Не са много далече, бе. Не Те- мога да отворя както са. Само едни бъбреци разлика. Малко така. Не бе, отваряш както са от преди 15 години и виждаш това. Не мога, защото... мога бе. Аз мога да правя каквото си искам. Това е на Мишо екрана. Много яко. Да, благодаря. Кое е и седмицата или Ioniq? Че ползваме на Мишо екрана. Аха. И няма опасност неща, които не трябва да са на екрана, да се появят на екрана. Come on. Ето го както са. Намеки седмицата са крали от кактуса. BMW. Новите дизайни са абсурдни. Новите дизайни са някакси, всичките са еднакви. Караш сега се Това прибирах са от новия Австрия фар. до България през нощта, от Германия С буса. до България. Да, и разбирай какви ли не задници, нали виждам. На коли? На коли. И ти това Той си го вижда мисли. задни части на автомобили. Да. Да. Докато не го изпревариш, не мога да разбереш какво е това отпред. Порше ли е, Ауди ли е, какво е? Dacia ли е? Бара е там, виждаш, защото валеше и дъжд. Виждаш един бар и след малко, евентуално, като го изпревариш, ще разбереш каква е колата. Ама това с кактуса ми хареса, както мяза леко на... Леко. Лекичко. Да, лекичко. Лекичко само, да. Хакерстваш ти, бе. Цъкам. Ти си хакерстваш. Постоянно. Да, не Non-stop. пращам ти нещо. Дай. Аз ще изчезвам след малко. Да, я питаме ли каква е разликата между фейслифта на Ioniq и не фейслифта на Ioniq? Освен, че едното е фейслифт, а другото не е. Имаш Гледай ли предвид си? в интериора или Да. в екстериора? Трябва да разгледам по-подробно. Не мога да кажа, има само картинки на този етап. Ще изчакаме да дойде да пипнем да видим какво става.